Честит празник, честит храмов празник, защото от тая вечер вече празнуваме паметта на великата светица, преподобна майка Параскева, чието име носи храм и тя е покровителка и на храма, и на вашия град. И действително имате велика покровителка. Тя е живяла през 11 век. Накратко, ако си спомним за това, за нейното житие, Свети патриарх Евтимий, който е написал първото житие за нея, той казва, че нейните родители са били преблагочестиви и пребогоугодни. Аз за пръв път чувам такова определение, казва се благочестив и богоугоден, но това означава, че те изключително много са били благочестиви и живеели богоугодно родителите им. И благодарение на това те са и възпитавали своите, имали се две деца, един син и една дъщеря. Синът им е след това станал епископ Евтимий, бил е свободен също свят живот, много чудеса е вършил и неговите мощи от тях са стават много чудеса. Преподобна Параскева е възпитавана къщи също във вяра и благочестие. И не само на думи, но и с пример, защото ако ние едно говорим на децата, вършим друго, ефектът е обратен. Ние не ги възпитаваме, а ги разваляме. И те са виждали святия живот на родителите и преподобна Параскева веднъж от църквата, която е слушала Евангелието и там думите на Господа, че който иска да върви след мене, да се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва, тя така дълбоко е възприела тия думи, че тя от тук нататък се е старала да ги изпълнява и то действително да ги изпълнява. Многократно тя е била богато дете, облечено с хубави дрехи, срещайки някакво просякинче, тя е давала своите дрехи, обичала неговите дрипи, мръсни. Естествено, това родителите е било скръбно това нещо, но тя е решила, че по този начин тя ще върви след Христос, като носи кръста си, защото помага на това дете и той един път да се облече хубави и чисти дрехи, да го зарадва, независимо от това, че тя ще носи тия дрипи поне до някое време. И живеейки така в света, след това тя е решила съвсем да напусне светския живот, отишла е в Йорданската пустиня, където е живяла сама дълги години. Само Господ знае нейния живот, но това, че тя е достигнала тая велика святост, говори за това, че тя наистина много се е трудила в молитва, в пост, а в една пустиня, където тя била, не имала нищо друго, освен някаква трева. И тя се е хранила с тази трева и то не много. И ето така, благодарение на молитвата, тя е могла да изтърпи тези трудности, да изтърпи, че тя е живяла в пустинята денем и е обгарила слънцето, нощен студ. И тя обичала своята пустиня, защото е казано, че нищо така не приближава към Бога, освен на пустинята и безмълвието. И 2 години преди да се представи на този свят и се явява ангел Господен и казва, че тя трябва да се върне в своята родина, защото Господ иска тя там да предаде на земята своето тяло, а духът ѝ да отиде в Царството Небесно. Скръбно е било да се разделя с пустинята, но тя си е тръгнала, първо е минала през Цариград, тъй като нейният роден град тогава е бил близко, не много далече от Цариград, макар че тя е била българка. Минала, обиколяла всичките светини в Цариград, след това се е прибрала в своя роден град, но тя никому не е открила коя е тя. А ако се е била открила, сигурно много хора ще да се погрижат за нея. Тя е била вече и на години. И така се е отишла неизвестна никому. Хората се е погребали на гробище за странници, тъй като такива хора не са ги погребали при другите редовно. Обаче след време се явява ангел на 2 души от селото благочестиви и им казва,
че трябва да идат и да отворят гроба, тъй като там е тялото на преподобна Параскева. Самата тя се явила и е казала, как се казва, казала, че тя е родена и живела в този град. И тогава, действително, когато са отишли, са отворили гроба, намерили са нейното тяло нетленно. Както и той е до сега в Румъния, в град Яш, нетленно, толкова години вече след. Това е едно велико чудо, да може човек без да бъде балсамиран, без да има някакви специални инсталации при съвсем обикновени условия, и това само може с Божия сила да стане и по никакъв друг начин. И така, нейното мощи, откриването им е станало съпроводено с многобройни чудеса, които са ставали, много болни са получили изцеление, бесновати са били излекувани. И така славата на преподобна Параскева, когато е била никому неизвестна, тръгва по целия свят. И днес и на Балканския полуостров особено тя много се почита. В България много манастири и църкви носят нейното име. Трябва да кажа, че ние българите не особено много почитаме нашите родни светци, но специално преподобна Параскева и светия Иван Рилски действително ги почитаме достойно, както те да кажа чак достойно, но стараем се да ги почитаме и да именуваме на тях църкви и манастири. Много чудеса стават и до ден днешен. Аз съм живял в манастир 12 години на преподобна Параскева. Там са има оставени сказания за чудеса. Самият аз съм бил свидетел, няма сега да ви разказвам, но че самият аз знам за такива чудеса, които преподобна Параскева и в наши дни върши. Така че ние само трябва да имаме любов към нея, да я почитаме, и тя има голямо дразновение пред Божия престол, защото много се е потрудила за Божията слава и Господ ѝ е дал голяма благодат да помага, да лекува, да утешава, да помага, така че честитя ви още веднъж празника. Имате сега една